Старшият тренерът на Берое Петър Хубчев говори пред официалния сайт на клуба за селекцията на отбора. Зелено-белите вече привлякоха в редиците си Самира Яс, Николай Чипев и Илия Мунин. На нас ни трябват хора, които имат желание да се изявяват и които имат желание да играят за отбора. Това е първото нещо. И тримата са млади български футболисти, гарантираха или декларираха, че имат голямо желание да играят в Берое. И ние имахме възможност така малко по-дълго време да ги видим на тренировка и решихме, че трябва да ги вземем тия момчета, което в същото време, подчертавам го дебело, и тримата не поставиха никакви финансови претенции. Това значи за мене, че те са твърдо решени да покажат нещо или това, което могат на този момент, или да продължат да се развиват, а не финансовите знаци са водещо при тях. В същото време обаче не е тайна, че ще търсим и чужденци, нали, футболисти, които ние сме харесали. Ние имаме няколко имена. Много е трудно обаче. Аз съм няколко пъти го казвам това. С такова условие съм дошъл тук. Знам, че ние си имаме нашия лимит. Колкото и да ни обявяват за еди какъв си отбор и за не знам си какви, твърдо гарантирам и заявявам най-отговорно тук пред камерата, че Берое има поне 10 отбора в А-група, които имат по-голям бюджет, само че скрит бюджет от това, което ние харчим. Старозагорци се събират за първа тренировка от 10 часа на 13 януари. Миналата година бяхме изключително доволни от подготовката тук в Стара Загора, нали, въпреки тежките условия. Направихме една много здрава подготовка, физически най-вече. Оставаме и тая година тук, като само за 8 дена ще бъдем в Турция. Тия 8 дена ще направим 3 контроли на малко по-добри условия. Изиграваме просто контролите и се прибираме пак тук. Контролите все още не са уточнени. Ние датите ги имаме, но в много от отборите ни помолиха да изчакаме, за да обявим окончателно контролите, но ще изиграем 3 контроли в Турция, както казахме, и 4 или 5 тук при нас. Къде и кога точно все още не можем да кажем, но като цяло подготовката ще мине изцяло тук в Стара Загора. Все още не е официално обявено кои футболисти ще бъдат освободени от тима.